Здравей! И днес на 6 юли, за да кажем честит рожден ден нашите приятели, които имат празник днес, и да има разказ отново за едно мое любимо камъче. Този път то се нарича Везувианит или Идокрас. Точно днес с един приятел си говорихме за това камъче, защото му показах един от моите медальони, който има един огромен везувианит на него. Около 6 твърдост от 10 по скалата за твърдост на кристали и минерали. Хидратиран силициев диоксид. Везувианитът е калциево, магнезиево, желязо, алуминиев силикатен хидроксиден минерал, принадлежащ към подклас минерали соросиликат, което е камъчета с тетрагонална кристална система. Може да се образува по различни начини, и кристална, и компактна, и зърнеста форма. И именно Идокрас е име, което от гръцки означава смесена форма. Везувианит или Идокрас, да кажем, че е по-популярно като камъче и като красота в средите на колекционерите, разбира се, и сред хора, които биха уважили неговата помощ в своето пътешествие, и по-малко популярно в редиците на бижутерите. И може би аз като бижутер правя изключение в този ред на мисли, защото пък аз много харесвам това камъче, имам различни видове по бистрост и по форма и по цвят, защото това камъче варира в цветови диапазони. И някои от неговите цветове и оттенъци наподобяват нефрит, и затова някои хора, виждайки го първоначално, могат да си помислят, че е нефрит или някакъв вид зелен гранат. Защото това камъче е много комбинирано от метали, кислород, водород, флорид. И въпреки че се води, че се среща на много места, според мен той е сравнително рядко камъче. Много често може да се види и да се появява в комбинация с други минерали, като кварц, диопсид, епидот, кълцит, гранат, вола, стонит. И именно когато е непрозрачен, много лесно може да се сбърка с жадеит или хидрогросулар, когато става дума за гранат, или оливин, да дори и епидот. И неговият зелен цвят се дължи на това, че съдържа хром. Когато е кафяв или розов, съдържа титан и манган, а когато има син цвят, е защото съдържа мед. Когато имаме висококачествено камъче, тук спокойно можем да кажем, че то се нарежда съвсем спокойно в редиците на камъчета, които можем да наречем скъпоценни. Защото преди няколко десетки години в редиците на скъпоценните камъни има много малко камъчета, които обикновено са най-твърдите. Днес обаче скъпоценни камъчета могат да бъдат наречени висококачествени камъчета, които са доволно редки за намиране, много трудни за добиване, много рядко срещани, като примерно един танзанит, и не само, затварям скобата. Тук има един помощник, който ти казва да следваш желанието на своето сърце, защото с неговата компания ти ще можеш да преодоляваш енергиите на егото. Именно неговата силна вибрация ще ти бъдат в подкрепа за твоето духовно израстване и движение напред в твоя живот. Аз и това камъче помня кога се появил в моя живот. Първо в непрозрачна зелена форма, след това в една прекрасна комбинация с натролит и още едно камъче, само че в кафява разноцветност. И малко след това, преди няколко години, се появи в прекрасен, бистър, уникално хубав, наситен зелен цвят. Аз отдеве споменах кои са цветовете, в които може да се срещне това камъче, но то може да се намери в оттенъци на лилаво и на червено. Освен всичките други неща, може да бъде и бяло, и жълто, много и различни цветове, което може би обяснява защо колекционерите много харесват това камъче. Дали ще го наричаш везувианитът или Идокрас, факт е, че тук има един много силен, защитен, скъпоценен камък, и с неговите лечебни свойства ти ще можеш да постигаш физическа, емоционална, духовна стабилност и
растеж в твоя живот. Като ще си спестяваш едно непрекъснато и постоянно връщане назад в миналото, за да може да продължаваш по-лесно напред. Именно тук има един помощник, за да се освободиш от различни видове вериги, именно на миналото, които много давна не ти служат. Много добър помощник за хора, които досега са страдали от някакви хронични усещания за депресия, дълбоко чувство за вина, съжаление и самосъжаление, защото ще облегчава тези състояния и бавно и сигурно ще имаш енергията и силата да си позволиш да излезеш от тази тъмнина, от тези окови, както вече казах. И ако досега не си намирал надежда за твоя живот, вече ще гледаш с нетърпение към бъдещето и ще можеш заедно с Везувианит да пробуждаш още повече своя дух и още повече да цениш и да изживяваш този живот с повече плам и повече жар. Много полезен помощник да се освобождаваш от стари модели, от страх, всякакви проблеми не само от твоето сегашно минало, но и от минали животи, които по някакъв начин засягат сегашния епизод, за да можеш да продължиш по-бързо и по-лесно напред. Именно затова си дошъл тук, за да можеш да се освобождаваш от тези енергии и да израстваш по-бързо в духовен план, защото ти искаш да правиш големи промени и затова си позволил на този специален помощник да бъде част от твоето пътешествие. Стана ясно, че има много цветове, които може това камъче да бъде намерено, което означава, че със всичките свои различни нюанси, разноцветности, той ще бъде много полезен на всякакво енергийно ниво за теб. И всички, които търсят благословение, да бъдат по-смели, да бъдат по-авантюристично настроени в този живот, да са по-отворени, да приемат предизвикателства, да изследват различни нови територии, ето тук са намерили правилният партньор и съратник за себе си, за да чистиш от себе си малоценност и всякакви други неща, които вече казахме, които вече споменах. И както при другите камъчета, така и при това, колкото по-редовно го използваш, толкова по-добър ефект ще получаваш за себе си. Защото има един помощник, който улеснява връзката с съзнанието на душата с цел познаване, разбиране, кои са необходимите неща за напредък и духовна еволюция. И тъй като сме ни духовни същества, тук в едно такова земно пътешествие, именно тук има още един помощник в лицето на Везувианит, който ще ти помага да се чувстваш по-комфортно като човек и да се чувстваш по-комфортно в това тяло и в неговата компания да си позволиш да реализираш истинските желания на твоето сърце и да работиш усилено, за да оформяш своите мисли и взаимоотношения според тези истински желания на твоето сърце. Защото в физически аспект знаем, сърцето е една помпа, която движи кръвта в тялото. Освен това обаче, отново на физическо ниво, тук има един много специален момент, в който учените откриват специална мрежа от клетки, които са мозъчни, което да работиш усилено в контекста на тези свои собствени желания и да постигаш този живот, който искаш. И тъй като неговите разноцветности включват и кафяво, и зелено, много мощен камък за духовно заземяване. Не на последно място в посока на това различни светски въпроси да не ти натежават много и да не ти отнемат прекалено много време и внимание. И именно пречиствайки, енергизирайки твоето енергийно поле, ти ще можеш да поддържаш по-лесен контакт с духовната си природа и всички твои помощници. Ставаше дума за зеления лъч. Това са всички представители на земното царство. За да можеш да връщаш ентусиазъм в твоя живот, да ти помага да си по-вдъхновен, да постигаш прозрения, които са ти необходими, за да продължиш напред в твоето духовно развитие и подравняване на различни видове енергийни тела. Отново от гледна точка на зеления лъч, тук ти ще можеш по-лесно да привличаш
изобилие към себе си. Почиствайки в себе си, развивайки се, Везувианит ще ти помага да осигуряваш по-лесна връзка за себе си с твоето висше аз и да получаваш нужната информация от там, за да можеш да използваш тук в този формат. И едно от интересните свойства на този помощник е, че ще те освобождава от чувството на затвор и сдържаност. Защото това, което много често казвам за този триизмерен свят, че всъщност е един кафе с един затвор, една кутия, с много ограничения. И ние като духовни същества знаем за тези ограничения и много от нас се бунтуват срещу тях. Тук обаче има един везувианит, който ти помага да не го приемаш като затвор, което според мен е една прекрасна полза от този помощник. За да можеш да прилагаш лечение от нещата, които са се случвали в предишните твои епизоди, да чистиш различни видове опасности и ограничения, които е имало там за теб, да разтваряш всички негативни емоции, да стъпиш на минималното приемане на този свят като една основна задача и оттам много бързо да растеш напред. Именно да постигаш тези ефекти, като отваряш себе си за този свят и за начините, по които можеш да постигаш нещата в този свят, без да се бориш с физическите ограничения. И тъй като целта е да трансформираш себе си, използвай този камък, за да имаш увереност, самоувереност, смелост, любов към себе си, сила и самоотвърждаване в себе си. Когато обичаш себе си, когато напълниш себе си с любов и тази любов те изпълни и започне да прилива, точно в този момент ти ще можеш да даваш много на тези, които са около теб. Но това може да стане само тогава, когато ти си изпълнил себе си. Имайки този помощник, много бързо и много добре ще разбираш себе си и своята визия, за да можеш да подредиш този живот по съответния начин. Всичките тези ползи, които имаш от този помощник, от този камък, отчасти се дължат на неговия богат спектър от енергийни лъчи. На последно място обаче и от това, че той ще може да балансира лявото и дясното полукълбо на твоя мозък, като по този начин ще се подобри координацията на твоята нервна система. Това е едно камъче, което е в групата на камъчетата за отслабване, най-общо казано. И ако има хора, които имат борба с наднормено тегло и затластяване, като много често това може да е резултат от емоционален стрес, именно успокоявайки се с помощта на инструменти като везувианит, ти ще можеш бавно и сигурно да възвръщаш здравословно тегло. Помощник, който ще ти помага да постигаш радост и изобилие, именно както вече споменах, използвайки го редовно, както и всички други камъчета. Факт е, че за да можеш да използваш свойствата на един и друг помощник, много често ти можеш да прибавяш към тях едни или други различни други помощници. И тъй като това камъче е с различни цветове, то кореспондира с различни енергийни центрове, това означава, че той много лесно ще може да се комбинира с камъни, кристали, минерали от всички други енергийни лъчи. Много често това камъче първо се асоциира с зеления цвят. И именно тогава ти можеш да ходиш в посока да го комбинираш с различни зелени и розови камъчета, да се посилва този енергиен център, наречен сърдечна чакра. Винаги, когато става дума за камъни, кристали, минерали, обаче аз си пея едно и също, а именно да има здрави заземяващи кристали и минерали на първо място при теб. Ти може да си ги имаш и само да добавяш други. Като заземяващо камъче може да бъде андалусит, един прекрасен. Неговия много близък приятел, честолит, може да бъде някой хубав гранат, може да бъде някой хубав яспис. В България има прекрасни ясписи. И зелени, и червени, и всякакви тоналности на бежево-жълтеникави неща. Имаме прекрасни хематити, като заземяващи кристали, минерали. Има и магнетит. Много неща могат да се използват за заземяване. И когато ги имаш, на последно място и един черен турмалин, който може да се намери близо до София.
оттам нататък да се използват камъчета, кристали, минерали с много високи вибрации. Цялото семейство на кварц, един прекрасен, отново зелен камък в лицето на молдавит. Не на последно място, защо не и диамант, с оговорката, разбира се, че човек, когато ползва толкова високо вибрационни камъчета, толкова усилващи енергията около себе си инструменти, е хубаво да бъде максимално осъзнат, за да може да има още повече полза за себе си. Какво ще използваш ти за себе си, ти и твоите помощници от енергийните царства ще ти помагат това да се реши най-бързо. Това, което ти можеш да направиш, обаче, е да знаеш кои са твоите основни лични рождени камъни, кои са твоите лични рождени камъни, как да откриваш други свои камъни помощници в този живот, които да са твоите специални лични, така да си създадеш един арсенал от помощници, които са лични твои. Разбира се, и всички, които ти харесват и си срещнал по този свят до сега, също да са част от този набор от инструменти, но каквото и да решиш, всички случаи ще е добре. И днес на 6 юли знаем кой е основният личен рожден ден камък за деня, именно един прекрасен везувианит. И може би вече знаеш защо и това е едно от моите любими камъчета. На всички, които празнуват, на здраве и до нови срещи!